Изненадан съм. И преди да започнем същинската част на това, за което сме се събрали, искам да изкажа благодарност. На първо място към Министерство на младежта и спорта, без чиято подкрепа това събитие нямаше да се случи. Силни аплодисменти за тях. Още по-силни аплодисменти за нашите приятели и съмишленици от маркетинг агенция Red Button, без чиято подкрепа просто поредицата от събития, която организираме и предстои да се случат, също са немислими, тъй като те дават отзвук както на отминалите наши събития, така и на тези, които предстоят. Естествено, няколко топли думи за нашите домакини от клуб Тифани и от фирма Rent for Event за цялата техническа магия, която виждате и чувате днес. Сега вече да разчупим малко тона и нека започнем с една игра. Въпросите от начало са много лесни, после стават по-трудни, за това и апелирам да се включвате от самото начало. Кой месец сме днес? Сега, кой месец тече, така да го кажа? Декември. С какво свързваме декември? Нова година. Празни вечер. Добре, това за бонусите беше хубаво, обаче имайте предвид, че с напредване на възрастта, ако покрай празниците сте каширали повече пари, с напредване на възрастта почвате да харчите повече пари около празниците, така че възползвайте се докато сте млади. Свързваме ли го с уют, с топлина, с... Доброта, да правим добро. Именно. Това е и темата на събитието днес. Декември е онзи месец, който някакси, ставаме по-добри, по-търпеливи, по-разбиращи. Говорим повече, слушаме повече, по-рядко спорим и точно това е темата на днешното събитие. Но нека продължим с въпросите. Някой от вас знае ли кога е Международният ден на толерантността? Не. Отмина точно преди месец и един ден. На 16 ноември от 1995 година насам ЮНЕСКО обявил 16 ноември за Международен ден на толерантността. Това беше близко.